Здравейте! Днес ще се запознаем с основните принципи на пасивните сгради. Какво представлява пасивната сграда? И кои са критериите, които трябва да покрие тя, за да отговори на стандарта на пасивните сгради? Преди да започнем, нека направим една съпоставка между различни сгради, които можем да видим около нас и тяхната специфична нужда от енергия за отопление. Старите сгради, например, консумират изключително много енергия за отопление, между 200 и 600 кВт на метър квадратен за година. Енергийно спестяващите сгради консумират между 50 и 70 кВт на метър квадратен за година. Нискоенергийните сгради консумират между 30 и 70 кВт на метър квадратен за година. Специфичната нужда от енергия за отопление при пасивните сгради е по-малка или равна от 15 кВт на метър квадратен за година. Как се постига тази изключително ниска стойност, ще обясня малко по-нататък. Сега искам да ви покажа какви са критериите за сградната обвивка на една пасивна сграда подчертавам преди да бъдат инсталирани възобновяеми източници на енергия, като фотоволтаици и системи за улавяне на вятърната енергия. Вече споменахме, че специфичната нужда от енергия за отопление на пасивната сграда трябва да е по-малка или равна от 15 кВт на метър квадратен за година. Специфичната нужда от енергия за охлаждане трябва да бъде по-малка или равна от 15 кВт на метър квадратен за година. Първичната енергия за всички нужди, което включва отопление, охлаждане, осветление, генериране на битова гореща вода, битови електроуреди, трябва да бъде по-малка или равна 120 кВт на метър квадратен за година. Много важен критерий за една пасивна сграда, това е нейната въздухопроницаемост. Задължителен тест при пасивните сгради е тестът за въздухопроницаемост или така наречения blower door тест, при който кратността на въздухообмена при 50 паскала трябва да бъде по-малко или равно на 0,6. Нека сега разгледаме принципите на пасивната сграда. Принцип номер 1, това е нейната суперизолация. Непрекъсната изолация без термомостове трябва да има в една пасивна сграда. Покривната конструкция, подовата конструкция и стените трябва да са с U-стойност по-малка или равна от 0,15 В на метър квадратен Келвин. Това означава, че в покрива трябва да имаме изолация между 35 и 50 см, подовата конструкция и изолацията трябва да бъде между 20 и 25 см, а в стените между 28 и 35 см. Правя една оговорка, че тези параметри са валидни за Централна Европа и за България, например, но ако нашия проект се намира на юг, по-на юг, където климата е по-тъпъл, не е необходимо изолацията да бъде толкова дебела. Принцип номер 2 на пасивните сгради, това са техните високоефективни прозорци и врати. При пасивните сгради не е възможно да се използват обикновени прозорци и врати. Прозорци трябва да бъдат троен стъклопакет с U-стойност по-малко или равна от 0,8 В върху метър квадратен Келвин. G-стойността на стъклопакета трябва да бъде между 50 и 55%. Препоръчително е прозорците в една пасивна къща да са отваряеми, за да може те да се отварят в по-хладните вечери през лятото и да се разчита на естествена вентилация, за да бъде охладена една пасивна сграда. Принцип номер 3 на пасивната сграда, както казахме вече, е нейната въздухонепроницаемост. Тук може да видите една непрекъсната червена линия, която сме показали, която всъщност означава непрекъснатия въздухонепроницаем слой на нашата пасивна сграда. Отново споменавам, че тестът за въздухопроницаемост е задължителен при една пасивна сграда. Той се нарича още blower door тест, при който кратността на въздухообмена при 50 паскала трябва да бъде не по-голяма от 0,6. Принцип номер 4 на пасивните сгради, това са слънчевите печалби. В една пасивна сграда се разчита на пасивното слънчево отопление през зимата и е изключително важно да се направи едно подходящо засенчване през лятото, за да може къщата да не се прегрява и да има един комфортен
един комфорт в нея по време на летния сезон. Активната слънчева система е по желание, т.е. тя не е задължителна, за да бъде постигнат стандарта. Тук искам да отбележа, че ако се стремим към една нулево енергийна сграда, при поставяне на една активна слънчева система и при постигане на стандартна пасивна сграда, нулево енергийната сграда става много лесно достижима. Принцип номер 5 на пасивната сграда – без термомостове. От изключително голямо значение всички детайли на сградата са направени толкова добре, че да няма термомостове, които предизвикват топлинни загуби. По този начин нямаме топлинни загуби в сградата и по този начин също така допринасяме за една ниска консумация на енергия за отопление. Принцип номер 6 на пасивната сграда – това е контролираната вентилация с възстановяване на топлината. Тя е задължителна при пасивната сграда. Чрез тази контролирана вентилация пресният въздух се подава в сградата, затопля се от излизащия въздух и се подава в помещенията, като спални, дневни, жилищни помещения. От кухнята, от банята и от складовите помещения се изтегля отработения въздух, който се изхвърля навън. Контролираната вентилация с възстановяване на топлината дава един изключителен комфорт на пасивната сграда. Този принцип също е много важен за постигане на стандарта на пасивна сграда. Нека отново повторим кои са основните принципи на пасивните сгради. Суперизолация, високоефективни прозорци и врати, въздухонепроницаемост, слънчеви печалби, липса на термомостове и контролирана вентилация с възстановяване на топлината. Важно е също така, спазвайки тези принципи, след това къщата да се моделира с пакета за проектиране на пасивни къщи. Това е един специализиран софтуер за изчисляване на енергийния баланс при пасивни сгради. Благодаря ви за вниманието за тази презентация. Искам само да спомена, че ние се занимаваме с пасивни и нискоенергийни сгради, плюс енергийни сгради и лид проекти. Предлагаме също така и консултантски услуги за архитекти, проектанти, собственици, предприемачи. Водим обучение за сертифициран дизайнер на пасивни къщи, като сме направили до сега повече от 7 обучения в България и в чужбина. Тук може да видите нашите адреси, нашия уебсайт. Ако имате въпроси, може да ни ги изпратите на имейл, посочен на този слайд. Благодарим за вниманието и ви пожелаваме успех в проектирането на пасивни сгради.